Сатенена елегантна риза, която е с прилеп ръкав, в долната част се стеснява. Цена от 45 на 25 евро. Памучна риза, отново е с по-свободен ръкав, който се стеснява в края с V-образно деколте. 30 евро на 17 евро намалена. Риза с двойна якичка. Лена е ризата от 35 евро на 20 евро и в червено. Риза, която е свободна, малко по-дълга. Цената ѝ е от 35 евро на 20 евро. Такава риза рокля туника, който както предпочита, така може да я носи. В състава си има и лен. Цената ѝ в момента е от 45 евро на 28 евро. Рокля, която е с много интересен ръкав. Тя е само в голям размер останала, LXL и 2 пъти XL, от 55 евро в момента е на 33 евро.